Здравейте, това е Майнкрафт. Майнкрафт. И ще играем в сървъра моя на Стив. Аз съм с скин на фермер. Охо, Никой не го интересува. Ами да. Да, време. Толкова как тогава. Майката. Нямам някаква право. Сега ще снимаме клип. Но. Играти. Да се взимаме всички неща от честа. Не. Да, всички. От моя чест. Не бе, от моя. Тук има 2 легла, но ще ни трябва още едно, защото още един ще се присъединява в сървъра. Никой няма да някой. Честер, стои тук. Не взема го, той аз тук си имам. Как? Крафтинг си направя. Имам си и мути. Нята ли стане така? И още нещо трябва да трябва. За Clash of Clans. Но ще ми трябва само 5. Аз ще трябва да ида да направя кирки. Ти идваш ли? Идвам. Аз не съм натам. Накъде? Аз идвам. Къде е селото? Не знам. Където идвам. Я? А ти си. Аз идвам. Да те намеря? Не. Аз съм надалече. Вау. Добре, я заводим. Вижте какво аз ще е построил Дани. Ти ставаш ли? Добре. Нещо му липсва. Ще ми липсва. Печката ми липсва. И това ми липсва. Още нещо ще е крафтинг тейбъл. Аз имам. До леглата е. Не съм играл Майнкрафт колко време. Чакай бе, не съм готов. Опа, дай. Аз не. Дай аз дойда до селото. Чули? Няма да ходиш никъде. Аз идвам до селото. Еха, какво е това? Идвам до селото, чули? Да. Аз знам къде е. Какво не ти става? Даже по пътя си имам крафтинг. Аз те видях името. Значи, което и аз виждам. Отчет къщата. Там има 2 легла. Ма някой трябва да лесни. Аз няма как ще те моя сървър. Да, знам. Няма да те маза, защото точно си включвам Майнкрафт. Да, това трябва да съм аз. За колкото? За спане, защото става вечер. Майчите, аз събрах. Става вечер. Тя не беге. Данка, идвам. Къде Ще да намериш ли? Ти се читва ли си го пусна? Не. Включи ли да се телефона това? Аз не знам как. Аз знам как. Тя да лесна. Видях селото. Майчите, пусна ми малко стоница. На мен вече не са. Да лезна ли да го взема? Очи. Нямаш дойда до село. Има бе. От другата страна на реката съм, виж. Това е само да си махна аутотюнка. Да пусна читове. Даде. Не, чакай. Настрой. Трябва да си Чакай бе. Аз стоя да ги наглася.
гласа. Кой? Бутон едно. Още ме чуди. Няма вече ще може. Още ме. Къде е това? Ей тук. Ей тук съм. До реката. Крис, кот не ти трябва да го оставиш. Аз там всичко хлеща. Не остави всичко. Аз ще прави мечове. Окей, има и камък. Камък ли има? Да. Вземи клечките и направи мечове. Защото чудовище няма. Махнах ги да не ми пречат за къщата. Идваш ли, бе? Готово, мечовете ги оставам в хлеща. Вземи си твоя. Те ще се взема. А? От другата страна на реката. Виж, дете и та. Абе, просто ще дойда в селото цяло. Аз сложих тъчове. Аз бях сложила. Мисля, Един сложих. къде? Чакаме до лавата. Къде сте вие, бе? Аз съм в селото. И прибави. Плува. Плава. Аз ще спеча на един покрив на къща. Там видиш. Виж. Тук на тяхто. Видя ли ме? Не идвам към те. Там видиш. Да се чакаме до кладенеца. Окей. Ти покладен ли? Да. Тя ще по. Аз съм там. Да не сме пръсти. Теб те няма. Различни села сме. Да. Имаме и още едно село. Да. И там е. Да. Ние сме и там. И там има още едно село. Да, вярно. Ние дойдахме в другото. Защото се сключихме, че сме във второто село. Сега ще дойда до това. Да, и имаш още работа. Каква работа, бе? Аз към до това село. Идвам, бе, Маринчо, идвам. Виждаш ли, ба? Защото аз вече пристигна. Да, видя. Е, така. Идва и аз тази. Идвай! Те има линк за каналите на Майнкрафт. и... Ти още с Соня женски скин. Какво правя? Преди малко я инсталирам. Преди малко аз я правя. Да, все така. Крис, идваме до къщи. А ти се това ферма ти ли? Малека, ти те избутал. О, майка, Те два удара ми имаме. имаш и крипа от тази. Да, бе. Нека крипа. Те не са бял. Абе, аз не съм ги от тея. Не бе, на те не искат това. Айде, идваш ли? Аз видях нещо от Ендърман, ма няма Ендърман. Идвате ли? Има по-долу. Знам. Трябва да го берем някой път. Мутре ще го берете. На къде сме сега? Ние сме цяла лятна вака. Къде сме дени? Къде сте вие пък? Идваме към къщата. Видях и аз. Здрасти. Яка ли е? 300 е. Вие. Абе, какво правиш горе, бе? Та. Идва, слизам. Има и коне. Абе, има си стълбички. Аз ги направих. Аз ги направих. Къде са? Тея. Те отвън къде са, бе? Да. What the fuck, аз не съм ги видял. След това се правих отвътре. Чао. Ау.
Сега ще убия си. Няма да остава мечове в честа. Ще взема. Крис него да си го е взел. Аз съм се го взел моя. Крис, пази се, че Мари. Оставам горе. На мен трябва да ми направите брадичка, бе. За кой ти образва, бе? Аз обичам повече брат. Няма да убиваш моя приятел. Аз съм дал. Няма да го убиваш. Я, колко сърца имаш, Крис? Сега имам едно. Да, лъж. Загъвам се и вземи няколко, вземи 5 сърца. Я, тук. Тук. Кой идва на покрива? Ей, Аз искам да видя колко сърца ще взема на Крис, като скоча и луда. Дали може да помня теб? Не! Толкова няма да ви. Добре. Сама събудна земята и ми взе 2 сърца. Сега ще говоря на Крис. вземи няколко сърца. Аз съм го. Помощ! Той си ме убива! Чита, вижте го как лети! Чита, телепортира се в къщата! Чита! Не съм чита. За дето ще да убиеш Крис. Да, бе, на 3 сърца съм, бе. На 5 съм вече. Аз съм катапина, бе. Не си касапина. Хайде, бе, на 2 съм. Уби ме. Опа, без да исках летна. Влизам. Виждай си от тази... Още снимам. Защо ме те убих сега? Майнкрафта ме изгони. Кой да убийте? Мене. Ще убия и тебе. Абе, Аз съм съдимата! Пано, децата са ти крашдали и са те изгубили. да, бе. Аз взех само месото от кокошите. Аз ще видя как. Взел си ми. Поне експито е в мене. Да. А някой ми е взел и експит. Дани, идвам да ти върна месото. На мен не ми трябва, бе. Аз ще ходя за печка да го изпечем. Окей, аз го оставам го в честа. Тя кама, как не можете да ги съберете? 8. Къде има Генчо? Аз съм до една овца. Чапа. Цапа. Бих и овцата. Решили сме и двамата. Мисля, че трябва и 12. Не. Не знам. Той толкова с квадрати няма, бе. Аз намайкам на телефона, имам една друга Майнкрафт, дете без пари. Не знам. Имам една вълна за още едно легло. Взей си нещата, Дани. Взех ги. Да оставаме моста да оставаме вътре как са... Крипър, помощ! Няма. Крипър! Да, бе. Не, бе, зад мене. Няма. Не го утрям. За да ми пръмни. Ако се приближи до тебе, ще е кръмно. Да. Много ясно. Много ясно, че ще кръмно до тебе. Ами да. И хора, мислям това да... Това е да е края на клипа.